Да си търсиш употребяван автомобил в България е едно от най-ужасните преживявания, които може да има човек. Буквално след месеци скролване на Mobile.bg, Facebook групи, ходене по автокъщи в различни градове, слушане на лъжи по телефона от продавачи, Не бе нищо и няма, не се притеснявай. карфаксване на автомобили по ВИН номера и така нататък, ми се стори, че в България няма, почти няма, или просто аз не мога да намеря адекватен автомобил и то до 20 000 евро. Успях да намеря една единствена кола в Пловдив, която си заслужаваше да отида и да видя на място. Нов внос от Япония, на супер малко километри. Малко беше на прага на бюджета, беше точно 20 000 евро, а по принцип тези автомобили са по-евтини. Надъхал съм се, отивам, гледам колата, брутална е и докато правя тест драйва, на колата изсветва чек. Викам си, айде, то може да е нещо малко, има различни неща, заради които светва чека, дори това, че колата е стояла доста време на едно място може да е. Карам я на майстора и се оказва, че и майстора му е познат и аз си викам супер, ще е спокоен и аз ще съм спокоен. Чакам 2-3 часа. Майстор ми се обажда и ми казва, колата е за смяна на верига. Колата е на 120 000 км. Не искам да знам какво и се е случило на тази кола за 120 000 км, че да се налага да й се сменя веригата. Предложих на продавача, който беше от автосалон, предложих му да ми намали цената, за да си сменя аз веригата и да поема риска, ако има нещо друго, да си го оправя аз. Той предложи да ми свали 1000 евро, което беше абсурдно. Той я продава на доста по-висока пазарна цена. Това просто нямаше как да стане и не се случиха нещата, колата не я взех и търсенето и мъките продължиха. Реших да звъна на Seven Cars, защото събрах най-малко лоши мнения, почти никакви такива всъщност. Само искам да вметна, че това тук не е реклама на Seven Cars, изобщо даже. Нищо не са ми платили. Платих си пълната цена за автомобила и отстъпка не ми направиха даже. Може би за следващата пичове ще измислим нещо. Надявам се. Те по телефона ме заребиха още повече с думите 6 месеца гаранция. Викам си, супер! Никой друг не иска да поеме отговорност, но те явно решават, че ще дадат 6 месеца гаранция и отговорността, ако нещо се случи с този автомобил, ще бъде тях. Топ! Какъв е процеса? Има вариант да отидеш до офиса или да направите всичко по телефона. Аз избрах да направя всичко по телефона. Изпраща ти един PDF договор, който ти трябва да попълниш, сканираш попълнен и да им го изпратиш отново. Какво има в този PDF договор? Описваш 3 автомобила, които си харесал и те трябва да търсят всички спецификации, доколко километра искаш да бъде, какъв цвят, каквото имаш като претенция, го въвеждаш в този документ, след което те ти изпращат една фактура, която ти трябва да заплатиш. Колко струва? Имат 3 различни пакета, аз избрах втория, беше 520 евро, нямам представа колко струва от останалите, вижте им сайта, намерете си го. Плащаш и после нищо. Шегувам се, казаха ми, че до края на деня ще направят една Viber група, където ще започнат търсенето на автомобила. Това нещо не се случи до края на деня. Тук искам отново да вметна, че аз съм мега скептичен, изобщо не вярвам на българския пазар на услуги Спокойно е, няма за какво да се притесняваш. и през цялото време съм тага. Адвоката ми е на бързо набиране, ако нещо се случи. Не я направиха до края. Не я направиха на другия ден, което не беше много яко. Като даваш 1000 лева, очакваш, че поне ще си спазят първата дума, която ти дават, че до края на деня ще направят групата. Както и да е, да не издребняваме. На следващия ден към 3 часа аз им писах какво се случва и след около 3 часа вече направиха групата, т.е. на края на следващия ден имахме един много дълъг разговор, какъв да е автомобила, кой да е с приоритет на търсене от трите различни автомобила. Като цяло всичко, което написах в документа и отгоре, след дългата дискусия, която имахме, ми зададаха въпроса: ти сигурен ли си, че искаш точно този двигател? Аз обаче съм проверил, дял съм ChatGPT, Cloud, Grok, Mrok, всички AI модели на света съм проверил и форуми на автомобилите, които съм си харесал, за да видя кой е уж най-добрият двигател. И им казвам, да, точно този двигател искам. Учтиво и с много детайли и предишни примери, които са имали, ми обясниха, че всъщност това не било най-добрият двигател. Аз обаче
скептичен, твърдоглав и образован от AI модели за автомобилите, започвам да искам още повече информация, но от тяхна страна нямаше проблем. Продължиха да си ми обясняват така много дълго време. Може би е добра идея да кажа, че аз съм доста претенциозен клиент. Обясниха ми, че този двигател, който аз съм си харесал, било възможно да надира цилиндри, ако колата не се обслужва на време. Понеже навсякъде те обясняват, че те проверяват автомобила, аз им казвам, ами добре, свалете свещите на автомобила, пуснете една камера и вижте дали цилиндрите са надрани. Нагъл съм малко. Отново спокойно ми обясниха. Така и така, не можем да извършим такива проверки. Аз им казвам, замерете компресия, те ми казват и такава проверка не можем да извършим. Реших да се доверя също така на техния опит. Аз, който изобщо не исках да си купувам дизелова кола, започнахме да търсим дизелов автомобил. Искам да кажа, че наистина доста се постараха да взема информирано решение за това евала на тях, че наистина разполагат с информация. Старанието беше много добро. Буквално след като се съгласих, минути след това ми изпратиха автомобил, който всъщност беше доста добър, но беше малко по-нова година. Аз търсих специфични години, защото на визия ми харесват повече. Беше на малко повече километри и му липсваха някои от екстрите, които аз държах да има. Не ми хареса това предложение и го отказах. И после 7 дни 7 Cars не ми изпратиха нищо. Нито едно съобщение, нито има, нито няма. Гробница. Попитах ги дали нещо не възпрепятства моето търсене. Дали случайно моето търсене просто е нереалистично. В отговор получих, че ги притеснява единствено желанието ми да има подгрев на задните седалки. Обясних, че ако колата си заслужава, бих направил компромис. Казаха разбрано и пак 7 дни нищо. За втори път. И така, общо за 14 дни ми предложиха един единствен автомобил. Така и така трябваше да замина за Белгия и си казвам, добре, айде, те знаят пазара, явно разчитат на качеството, не на количеството предложения. Но все пак ми се стори малко странно и в това темпо можеше да търсим кола с месеци. И така, след като се върнах от Белгия, поех отново аз инициативата да им пиша. Казах им, че нещата ми се струват малко бавни, попитах ги дали са сигурни, че търсенето ми е окей, има ли нещо, което да калибрираме, да променим, за да можем все пак да намерим автомобил тази година. И в отговор получих, че тези автомобили като цяло са си рядкост, особено на тези километри, особено с екстрите, които аз съм специфицирал. И тогава аз им казах, добре, пичове, понеже търсим дизелов автомобил, дайте да вдигнем малко тези километри, понеже все пак дизеловите автомобили имат доста повече ресурс, така да го кажем. Казах, че съм склонен да търсим до 220-230 хиляди километра. Те ме предупредиха, че на тези километри има едно ремонтче, което може да се наложи на около 250. Отново ме снабдиха така с полезна информация, за да взема отново информирано решение. Казах, че се съгласявам да търсим и автомобили на по-високи километри. Прегледаха опциите на по-високи километри и ето я и нея. Изпратиха ми веднага един автомобил на 221 000 км, обаче с пълна сервизна история. Буквално от началото до края всичко обслужвано само в оторизирания сервиз във Франция. Минусите бяха, че нямаше подгрев отзад, нямаше обдухване отпред, малко повече километри, на които се съгласих все пак. Обаче имаше всички други възможни екстри. Никога не е била удрена, блъскана, не е била в происшествия. Точната година, която аз исках, беше обслужена преди 500 км в официалното представителство. Салона е уникален и цената й беше 14 100 евро. Доста под максимума на бюджета. Най-големия минус беше, че беше отвратителен цвят, но това е поправимо. Изпратиха ми още една, която беше на малко по-малко километри с всичките екстри, които търсих, но беше блъскана, пък и нямаше сервизна история, а това си беше направо топ. Сравниха в Car Vertical дали всичко е наред, всичко излезна чудесно и блестящо. Изпратих им 5000 евро и им казах, взимайте я. За внос от Франция ни казаха, че отнема около 20 дни да дойде до България. Минаха 19 дни, колата пристигна в София и ми обясниха, че трябва да стои около 10 дни при тях, за да може да я проверят от всякъде. Това нещо влиза в услугата, за да могат да ми дадат тези 6 месеца гаранция или 10 000 км. Положиха много големи усилия. Имайте предвид, че това да провериш
толкова обстойно една кола си е бая работа. През това време ми предложиха застраховка, каско да ми съдействат, да я регистрират, да ми дадат транзитни номера, предложиха ми множество неща, няма да ги описвам всичките тук, но мисля, че е ненужно. Колата стоя доста по-дълго от 10 дни при тях, мисля, че забавяха с 4-5 дни. През това време, само искам да кажа, гледах клипчетата за нов внос на Seven Cars в YouTube и Хрис реши да обясни за моят автомобил, след което му трясна брутално капака. Тресни да те питам нещо, айде. Уди! 1000 евро надолу цената за клиента, заради това тряскане. Хрис, ако го гледаш този клип, още не съм ти го простил. След като обстойно провериха колата, ми се обадиха по телефона и ми казаха, че ще направят лично предаване и да отида да си я взема понеделник на 30 от офиса, като и направиха и озониране. Снимахме едно клипче с тях, че съм доволен клиент, защото всъщност останах наистина доволен. Когато преглеждаха автомобила, ми казаха, че маслото на скоростната кутия не е сменяно и искат да го сменим, но понеже исках да продължа сервизната история на автомобила в оторизирания сервиз, им казах, че искам това нещо да влезе в историята на автомобила и всъщност те ми казаха, че го карват в сервизната история, което беше чудесно. Много малко сервизи, освен оторизираните сервизи, могат да правят такова нещо. Но аз държах да си продължа сервизната история и много се зарадвах, че те могат да направят това нещо, иначе щях да записвам час на друго място. Те смениха маслото и ми казаха, че има един маркуч на автомобила, който е за смяна. Аз им казах, това не е консуматив, не е нещо, което се обслужва. Никъде не го пишеше, когато купувахме колата, не следва ли да се поеме от гаранцията. Те ми казаха, че не е повредено, но има признаци, че ще бъде повредено скоро. Казаха, че ще обсъдят с менеджерката и така нататък. И предложиха те да заплатят за частта, аз просто да платя труда, което беше супер, смениха го за тяхна сметка. Аз съм платил нещо от сорта на 20 евро за труд, нищо не е, а частта беше около 400 евро или нещо такова. Сменихме акумулатора, сменихме маслото, сменихме маркучата, топ! И честно да ви кажа, за пръв път си купувам кола, качвам се в нея и не се притеснявам, че докато стигна от мястото на закупуване, докъдето искам, тази кола няма да се взриви, да се запали, да гръмне, да не знам какво да й се случи. Наистина се почувствах, все едно се качвам в нов автомобил. Това не беше нов автомобил. Много се постараха. Буквално колата дойде брилянтен вид. Вече я карам един цял месец. Буквално нямам абсолютно никакви проблеми. Карам, зареждам и това е. Как оценям цялата услуга? Съобразителност 10 от 10. Буквално ми угодиха на всичките прищявки, а те хич не бяха малко. Влязоха в бюджета без да го надскачат изобщо. Всеки от вас съм сигурен, че знае, че когато кажеш на някой доколко пари търсиш автомобил, ако му кажеш търся за 20 000, той почва да ти предлага автомобили за 25, 26, за 30 000. Комуникация, да кажем 7 от 10. Бяха много бързи в отговора си, когато аз им писах, в работно време естествено. Бяха изключително информативни, но ако ми бяха казали, че търсенето ми е такава голяма рядкост първоначално, щяхме да дискутираме какви компромиси съм готов да направя все пак, за да може да улесня процеса им и да си взема по-бързо кола. Един съвет тук към Seven Cars. Дайте някаква ясна рамка за какво време горе-долу може да се намери подобен тип автомобил. Имате опита, знаете една кола колко време ви отнема да я намерите. Дайте малко повече информация. Аз наистина бях наплашен от автоджамбази и скептичен. Имаше един момент, в който стоях и се чудих изобщо ще намерим ли автомобил следващите месеци. Качество на услугата 10 от 10. Просто мисля, че никой не предлага такова качество на услуга, каквото вие предлагате в България, или поне аз до момента не съм срещал. Супер запознати са, знаят какви коли има, знаят кои са читави, очевидно си имат доверени хора, от които взимат автомобилите, преценили са си и риска, буквално могат да направят супер много неща вместо вас. Аз лично съм от хората, които не обичам да си губя времето в чакане, да отида да си оставя колата някъде на детайлинг, пък след една седмица да я взема, пък да я закарам на другото място, пък да чакам някакво време и оттам да я взема. Тези всичките неща Seven Cars могат и ви ги спестяват, ако искате, разбира се. Съдействие с абсолютно всичко, което е свързано с автомобила ви от А до Я.
Просто нямам думи, изключително много неща ми предложиха. Сега някои от вас ще си кажат, да, те ще ми вземат парите, не. Те така или иначе някъде ще ви вземат парите за тази услуга, просто те ви улесняват да не го търсите вие и да не сравнявате качество някъде другаде. Автомобилите, които те си вкарват, наистина се грижат за тях след това. Кое най-много ни хареса? Екипа им е съставен от истински професионалисти, комуникацията е с много интелигентни хора, които се опитват наистина всячески да ти бъдат полезни с информацията и опита, който имат. Нищо не беше нужно от моя страна, освен да кажа да, искам тая кола, не искам тая кола и естествено малко да ги посръчкам като се бавеха. Имат изключително оптимизиран и елементарен процес. Буквално нищо не правя, давам парите, колата идва в невероятно състояние. Кое най-много не ми хареса? Не ми хареса, че нещата се случваха бавничко и не си спазваха сроковете. 14 дни не ми изпратиха нито едно предложение, стори ми се наистина оскъдно и нищо не казаха през това време. Малко си е странно. Казаха ми, че автомобилът ще стои при тях 10 дни, автомобилът стоя при тях 14-15 дни, може би, нещо такова. Подписах и изпратих документите на 2 февруари. Получих си колата на 30 март. Ако очаквате, че до 2-3-4 седмици ще имате автомобил, според мен няма да стане. Ако ще използвате услугата, заредете се с търпение. Бих ли използвал услугата пак? Да. 100%, но най-вероятно ще имам автомобил, с който да се движа през това време. Какви са ми впечатленията? Вече един месец карам колата, този клип го снимам един месец по-късно, за да мога да дам наистина адекватно мнение по въпроса. Усещането е невероятно да си купиш кола, която е била употребявана и то на тези километри и да не се притесняваш за абсолютно нищо е чудесно. Много се надявам този клип да е от полза на някой друг. Поне на мен щеше да ми е полезно, ако можех да намеря подобно видео някъде в интернет, за да си спестя цялото това главоболие с търсене на автомобил толкова време и да отида директно при тях. А ако на някой му е интересно каква кола съм си купил, какво съм направил с нея, можете да ми следите канала тук в Instagram, TikTok и така нататък. Ще покажа колата, ще покажа какво съм направил с нея. Мисля, че ще е интересно на ентусиастите на автомобили. Бай!